Добър ден, това са минутите за времето. Поздрави от Севлиево, където до вечера в 18 часа тук в парк Казармите ще се събере целият музикален елит на България. Криско, Дара Екимова, Михаела Маринова, а още много звезди ще пеят тук за всички жители и гости на града. Ако сте в района Велико Търново, Плевен, Ловеч, Троян или някъде около Севлиево, заповядайте, парк Казармите, 18 часа. Времето днес се очертава да бъде динамично в следващите часове. Очакваме да се развият грамотевични бури с кратък, интензивен валеж, с бурна грамотевична активност и с потенциал за градушки. Тези явления ще бъдат на повече места в Южна и в Източна България. Тоест, локално ще обхванат и някои части на крайбрежието. Конкретно, ако сте някъде около Севлиево, очаква се температурата след обед да е около 27-28 градуса, с минимална вероятност за валеж при вечер, така че ако ще посещавате концерта, не е лошо все пак да имате едно якенце за дъжд за всеки случай. И за разлика от съботния ден с по-динамичното време, с повече облаци, с валежи, то утре в неделя ще е слънчево над цялата страна. Изключение ще бъдат някои части на крайбрежието и, разбира се, около планините, където ще има временни увеличения на облачността, но вероятността за валежи е минимална. Ако такива има, те ще са незначителни и сравнително краткотрайни и слаби. Втората пълна седмица на септември ще запази характера на късното лято с по-спокойно време в понеделник. През деня обаче облачността ще се увеличи и във вторник се очаква преминаването на доста добре изразен студен атмосферен фронт. Кратки интензивни валежи с бурна грамотевична активност и с опасност от градушки. Температурите, ако в понеделник са от 27 до към 32 градуса, то вторник, сряда с преминаването на този студен фронт се очаква леко захлаждане с няколко градуса и малко по-осезаем вятър. След това в хода на седмицата времето ще остане често променливо с следобедни валежи, които в някои райони могат да бъдат и интензивни, със сигурност придружени от грамотевична активност. Такова време ни очаква. Отново да отправя покана към всички, които са в района на Севлиево и околността. Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour започва точно в 18 часа. Още от 16 часа тук в парк Казармите човек ще може да се разходи и да си вземе нещо разхлаждащо за пиене.